Спокойно можем да кажем, че Варна е допринесла изключително много за развитието на българския тенис. През годините тенис клуб Черно море Елит се е превърнал в синоним на думата успех. Редица големи родни тенисисти са постигнали своите първи успехи именно като състезатели на варненския клуб, на това число Григор Димитров, Цветана Пиронкова, Сесил Каратанчева и още много, които ако тръгнем да ги изброяваме, може би няма да ни стигне времето, но тенисистите на Черно море Елит са истински терминатори, така да кажем, както народната, така и на международната сцена. Само преди месец клубът прибави поредният голям трофей в препълнената с отличия витрина, а именно титлата от Държавното отборно първенство за мъже в София, което им донесе и наградата отбор на месец септември в Варна. Как един от най-старите варненски клубове по тенис се превърна в магнит за медали през годините и още за изкуството да създава шампиони. Сега ще говорим с главния треньор на тенис клуб Черно море Елит, Огнян Илиев, който е при мен в студиото. Добро утро, господин Илиев. Добро утро. Изключително чест е за мен, че сте тук. Първо, честита титул от Държавното първенство през септември. Всъщност тези трофеи са само капка в морето от отличия, които вашия клуб е спечелил през годините. Как така Черно море Елит за тези години се превърна в хегемон, както казахме, народната и на международната сцена? Аз първо искам да ви благодаря за хубавите думи и хубавата визитка на нашия клуб. Да, така е, всичко това, което казахте, е вярно. Но все пак ви благодаря, защото е хубаво да се чуят от една медия тези хубави думи и успехите на един клуб. Тенис клуб Черно море Елит наистина е един от водещите клубове в страната. Последните 12 години при наличието на около 130 регистрирани клуба в България, които се занимават с тенис, ние не сме излезли от челната тройка на България. Значи, представете си при каква конкурентна среда се случват тези неща. И радостното е, че точно тази конкурентна известна тайна е, че конкуренцията ражда и успехите. Така е. Така че във Варна наистина се случвали хубави неща, в нашия клуб още по-хубави. И всичко това, което го казахте, е истина и се надявам и занапред да бъде така. Да се върнем пак на Държавното в София. Драматичен финал с Левски. Мисля, че с 2-1 спечелихте финала. Кои бяха състезателите в отбора? Това е шеста титла, която извоюваха нашите състезатели. Шест титли, която е, мисля, че втора или трета в София. Аз казах и на връщането наградата за отбор на месеца, че да победиш в София Левски и то на финал си е едно голямо удоволствие. И ние за пореден път си го... Сладка победа, така се каже. Си го получихме, нашата доза си я получихме от това удоволствие. И в отбора играят дългодишният състезател за Купа Дейвис. В момента вече и треньор, и състезател Ивайло Трайков. Нашата надежда Калоян Вълчев, който тази година влезе в ранглиста на световния тенис, защото спечели първата си ATP точка. И Васко Младенов, който в момента също е състезател на Купа Дейвис. Той е двойкови играч на българския национален отбор. И в този състав тези момчета при конкуренция от 22 състава успяха да ни зарадват за шести път през последните десетина години. Мача на двойки се оказа решаващ в финала? Еми, то винаги е така в този формат. Два сингъла, една двойка, двойката, но там сме били безапелационни. И бяхме безапелационни. Въобще не подлежеше въобще на въпрос дали ще станем шампиони, пока станахме за двойката, като отидохме, защото и двамата наши играчи играят много добре двойки. Куба залага изключително много на младите таланти, а и те не са никак малко. Успехите при подрастващите също. Оптимисти сте за бъдещето на варненския тенис? Защо така младите, хубаво децата да тренират тенис? Ими, въобще младите трябва да тренират нещо. Децата трябва да тренират, децата трябва да се движат. И от тая гледна точка, ако го говорим, разговора ще ни е много позитивен. И това трябва чрез вие, журналистите, ние, спортистите, да се мъчим и да го втълпяваме и да бъдем като едни хора, които постоянно да тръбим и да изискваме в добрия смисъл на думата, че спорта, клишето,
че спортът е здраве. Аз не го искам това клише, но трябва да се спортува. За децата е много важно, защото всеки знае, вече има и площадки, но децата не смеят да отидат и трябва родители да направят всичко възможно, за да направят така, че децата им да спортуват, каквото искат да спортуват. Ако искат да тенис, гимнастика, футбол, лека атлетика, каквото желаят, баскетбол, но да спортуват. Това е много важно. Да, защото в момента масово децата са пред компютрите, телефоните, телевизора. Да. Знаем го това нещо и аз се радвам, че в края на краища и Министерството на спорта това нещо го отчита. Нашата община и тя се мъчи да направи каквото може в това отношение да се опланат все повече и повече хора, да бъдат завладяни от тази спортна еуфория. И знаете, и за младежките до година игри, които ще бъдат във Варна, ще ги направим пак и така нататък. Така че ние като по-големи трябва да го търсим това нещо, да го изискаме и да помагаме да има масов спорт, защото вече ще отговоря на въпроса, когато има масовост, тогава може пък да се избират и таланти, да е по-голям брой таланти да се пресеят. И когато попаднат едни таланти в ръцете на едни добри треньори, тогава вече идват и тези попълнения и радости и имена, които цял свят ги научава. Казахте всякакъв спорт, нали, призовавате да тренира децата, но тениса пък все пак си е доста интересен спорт и изключително популярен. Как задържате вниманието на малките деца? Кои са най-малките във вашия клуб всъщност? Каква възраст са най-малките, които започват? Най-малките са някъде около 4,5-5 години. Но най-интересното, че ви употребите думата популярен тениса. Ако погледнем назад до преди 25-30 години, тенис се водеше като някакъв елитарен спорт, хора там са връзкари някакви или нещо. Не за всеки, не е в никакъв случай популярен, както казахте, масов спорт и така нататък. Последните изследвания в световен мащаб, България не прави изключение в това отношение, не е реклама. Аз се мъча да съобщавам данни, и то коректно, че тенис е в тройката на България по масовост и по желание за тренировки. Младежите и децата да тренират тенис. И любители да се появят. Оттам нататък се появят. И това е много хубаво, радостно, че той се е придвижил толкова много места през годините и да бъдеш конкурент. Сега на футбол никой не може да бъде конкурент, но на баскетбол, волейбол, тези масовите спортове, така, които са любимите на... Така и трябва да бъде, дай Боже, да има повече такива. И ние се наредихме там във времето. И това си е нещо много приятно и много хубаво. И всички институции, всички спортни деятели трябва да се хванем ръка за ръка и да искаме все повече и повече млади хора да спортуват. Вашия син Кристиан Илиев също е треньор в клуба, при това доста успешен. Между другото, отскоро се радват и на внуче, да е живо и здраво внучето. Момченце или момиченце? Момиченце. Добре. А тя, очаквате ли така и тя да тръгне по стъпките на своите баща и дядо? Всеки трябва да си направи неговия избор. Това е работа на баща и на майка и. Те си решат какво да правят. Ако ме попитат, аз мога да дам акъл, но живот и здрави... Да е живот и здрави, те ще си решат във времето. Още е мънинка за тези неща. Сега се радваме всички. Кристиан, той си работи в клуба. Малко му тежи, така да кажем, моята нескромно казано известност. Но той се... блестящо се справя за сега. Той е треньора в нашия клуб, който занимава се с състезателите. Той е човека, който прави шампионите. И не са малко, между другото, шампионите, да кажем. За радост. За радост. Не са и малко. И ето тази година той изпрати, извоюва 4 квоти за европейски първенства, като 3 човека участваха от тези 4 квоти, защото един беше дублиран и с други казах, че са 4 квоти. Еми всички спортове във Варна, ако почнат да дават по 3, 4, по 5, по 2, по 1,
е участник на европейски първенства. Съвсем друго ще бъде нивото на нашия варненския спорт, на града ни, на общината ни, всички ще бъдат щастливи. Така че ни в това отношение и респективно Кристиан се върши, бих казал, добре работа. Иначе той не го деля по никакви параграфи и нищо до това, че е мой син. Даже малко повече му тежи от време на време, но защото се изисква най-повече от него. Той трябва да бъде за пример и така нататък. Да е жив и здрав, аз съм доволен от неговата работа. Нескромно казвам, но и фактите показват. Защото в треньорството, треньора става оценката за един треньор. Дали си добър или не толкова, е по резултатите на твоите състезатели. Със сигурност. Има точен критерий. Приказки, аз съм много добър треньор, ама ти нямаш едно дете направено. Един създател нямаш, един медал не си спечели и да тръбиш. Някой се опадава, ти с мал шанс, нали? Да. Така че при нас е много хубаво и може да се отчитат тези неща и за радост при него му се случва, дай Боже, да продължава по същия начин. Трудно ли се работи с мали таланти? Винаги, когато правиш нещо, което ти харесва, защото шанс няма да бъдеш добър треньор, ако не ти харесва, ако не си обичаш работата. Трябва да си педагог. Трябва да си педагог задължително. Задължително. И разбира се, че трудното идва там, когато вече дигнеш, самия ти почне да си дигаш летвата и от българските медали, да почне да мечтаеш и да се мъчиш вече в конкурентната среда на международния спорт и така нататък. Така че мога да се отговори утвърдително и отрицателно за трудно, защото когато има любов, трудности нямате. Човек така се кефи. И радва се, извинявам се. Човек се радва, когато има. Но това е също една професия, която трябва да има любов, трябва да има много голямо желание и постоянство. Със сигурност такава любов, желание, постоянство има Григор Димитров, един от тенисистите, който е преминал през Варненската школа. И знаем докъде стигна Григор. Разкажете ни за Гришо, как дойде във Варна, какъв беше в началото, как работихте с него? За нашия клуб, аз винаги съм казал на реалните неща. Григор си е един състезател, едно момче от Хаско, който много добре се представяше. В детските години, около 14-15 години, когато той стана европейски шампион, дойдоха с баща си във Варна, искаха помощ. И на базата на този разговор за помощ, да помогнем, защото в момента някои хора се изкушават да му броят милионите. Но в тези години, когато Григор си беше 14-15 годишно момче, когато ние се почнахме да работим заедно с него, да го подпомагаме финансово, тогава има само разкешване. Плащаш път, плащаш хотел, разходи, връщане, отиване, храна, всичко това не е само разходи. И всъщност ние в този период, в който на Григор му бяха чрез нашия клуб, и не само нашия клуб, но финансово беше подпомагната. Това нещо се случиха и той беше при нас около 6 години. Тези години, в които той вървеше нагоре, напред и се докопа вече до тези успехи, които всички и вие, журналисти, като сте идвали на пресконференция с него, които ги правихме, се усещаше, че той не е един голям талант и за радост той продължава да бъде такъв. Въпреки трудния път, който е имал, ето че доказателство за това, че мотивацията, любовта към спорта. Да, въпреки че като всичко в живота, някой път се допускат грешки, някой път изтърваш темпото, той го беше изтървал тук последната година, но от 4-5 месеца се радваме, че отново почна да прави това, което всички българи очакваме от него. Да побеждава, да се придвижва от 40-то място, до където беше стигнал. Сега вече отново е в топ-20. В топ-20 отново. И аз смятам, че до година ще му бъде още по-добра, защото тази година имаше смени на треньори. Беше тежка година, но същевременно и отново той се докосна до катапулта, което е трудно в тенис. Може би от една страна няма да има и много точки да защитава за следващата година.
Еми, следващата година ще защитава малко повече точка, отколкото тази година защитава. Така ли? Да, защото миналата година нищо не, почти нищо не направи. Миналата година. И тая година натрупа тоест точки. А сега до година ще трябва да ги защитава, да, тези защитава, успешните, да, турнири. Поддържате ли връзка с него? Ми, чуваме се от време на време. В Майами март месец се видяхме, говорихме. Той се ангажирал на момче. Виждате, той идва в България един-два пъти. В годината. Знаем, че българина, децата, хората, въобще всички искат да го виждат по-често, но има тежка програма. Там тренировките са нещо постоянно. Той е младо момче. Виждаме го, че иска да така обича. Обича всички хубави неща. Победите, със тренировките. И любовта, също. Живота и която му върви, между другото, също доста. И младо хубаво момче. И му отиват всички те неща, които той прави. Между другото, много хора го обвиняваха за неучастието му в националния отбор за Купа Дейвис. Според вас, какво е вашето мнение? Аз съм се казал моето мнение. Аз като дългогодишен капитан на Купа Дейвис и той Григор беше състезател в нашия отбор и е бил винаги състезател. Имаше един момент, когато играехме с Унгария в София за изкачване в първа група, когато се нажежи обстановката и прихвърчах искрите на българските фенове, желанието на мъката малко, даже и мъка имаше в тези моменти, когато всички искаха Григор да го видят в България. Не се случи. Той, неговия щаб, по-скоро имат официални причини, които казват защо не се е случило това нещо. Не сме длъжни да се вслушаме в тези неща. Всеки си преценява сам за себе си колко. Но като факт не е приятно. Това е, каквото и да говорим, както и да го случим, не е приятно. Ние, българите, имаме малко известни състезатели, които да ни радват, да ни славят по света. И ние сме максималисти. Искаме и волейболиста, и тенисиста, и футболиста, той вече да. Но ние си искаме нашите най-добри състезатели да си играят. Това е. Така и никой не може да сърди на хората, че те имат това желание, искат да изпитат тази положителна емоция. Със сигурност. Защото това са хората, които могат да са положителните емоции и радостта, че си българин. Да кажем, че друг от възпитаниците на Черно море Елит, Тодор Ренев, в момента е капитан на отбора за Купа Дейвис. Как оценявате неговото представяне като капитан? Тодор Ренев се оказа, че не е един много отговорен човек. Тодор Ренев, докато беше състезател в Купа Дейвис, ви знаете, че аз бях 5 години капитан на отбора на Купа Дейвис, той е най-отговорният човек, който може да го има. И в тениса има едно разделение. Човек, който може да играе за отбора и човек, който не може да играе. Той беше цар на успеваемостта му, беше много висока, когато играе за отбор. И сега в момента това го изисква от своите момчета. Той е млад, разликата е малка с състезателите, с които той работи. Същевременно си изгражда все повече и повече от това место като капитан, като треньор, като един от тях, но и не толкова много, защото той си е от другата страна, така или иначе, в дадени моменти. И лично аз съм доволен от неговата работа, и защото виждам, че при него има онези важни неща за един треньор, желанието, работата и мечтите. Така е, наистина, работа, желание и мечти, само с 2-3 думи накрая, тъй като времето ни притиска, да кажете какви качества трябва да притежава един млад състезател, за да стане добър тенисист. Казахме за треньора вече. Вие, ако почне да ги изброявате, няма да сбъркате. В момента, когато кажем, че това са качества, тогава ще сбъркаме. Ако ги определим 5, 8 или 10, като всеки един спорт, много качества. Много качества, но базовото за да станеш един добър във всеки един спорт, още повече и в тениса, това е труда. Труда и много труд, и много труд, и желание, и любов. И във всеки един спорт ти мога да стигнеш до едни много високи. Без талант не става. Господин Лев, аз ви благодаря за този изключително интересен разговор. Пожелавам и още много успехи на вас на тенис клуб Черно море Елит и още много шампиони.